Здравейте на всички! Днес ще разгледаме индикатора за напрежение AirZync VT40. Това е защитно устройство с лесно управление, с което можете да проверите наличието на променливо напрежение в кабела или контакта, така той позволява бързо да намерите прекъсване на проводника или да откриете нарушения при електрическата инсталация в апартамента. Устройството може да се използва както в лична работа, така и за домашен ремонт. Както можем да забележим, той е опакован в много красива кутия с приятно качество на картона. Ами давайте най-накрая отворим кутията и видим какво има вътре. Тук имаме самия индикатор за напрежение. Предлага се с международна гаранция и кратка инструкция за експлоатация. Пълната версия на инструкциите можете да изтеглите по линка или да сканирате QR кода. Искам да отбележа, че този индикатор за напрежение има 5 годишна гаранция за заводски дефекти, което е много приятно. Детекторът работи с безконтактна технология и може да различава променливите напрежения в два диапазона – от 12 до 48 волта и от 48 до 1000 волта. 1 волт и 48 000 волта и 48 000 волта. И също така да реагира на тяхното откритие по различен начин. Звуковият сигнал ще се различава по честота, а светлинният индикатор в единия случай ще мига, а в другия ще свети непрекъснато. В устройството има и вграден фенер, който работи с бутон. По неговата работоспособност можете да определите нивото на заряда на батериите. Ако фенерчето не се включва или светлината свети слабо, то източникът на захранване трябва незабавно да бъде заменен. Нека да включим индикатора за напрежение. Първото нещо, което трябва да направим, е да поставим две мизинчикови батерии, след това натискаме бутона за включване, за да включим устройството. Приближаваме сензора към кабела, проводника или контакта. Ако устройството открие напрежение в диапазона от 12 до 48 волта, ще се чуе звуков сигнал с ниска тоналност, а светодиодният индикатор ще започне да мига. Ако устройството открие напрежение в диапазона от 48 до 1000 волта, ще се чуе звуков сигнал с висока тоналност, а светодиодният индикатор ще светне. Искам да добавя, че устройството е леко и удобно се държи в ръката. Корпусът е здрав, създава усещане за надежност. Устройството изглежда красиво и скъпо. А на това от мен всичко. Благодаря на всички за гледането и до нови срещи!